Слушай ли това? Кое? Дето е залепено за клещи. Това нещо... Слушай го, бе. Това ще е малко, майка му да е, брат. Това живота ще уча. Колко му трябва да Майка му да е бава, си го славам фалон. Моля, чеки, не може да стане това. Другото лово го стане тук, виж, Гайда, ако това нещо западне, аз ще се отрежа. Коно, Ще отрежа тъшака. ако това нещо потопи както трябва тая пувка, аз ще отрежа. Ама откъде знам как е, дай няколко сюда. Брат, тя е перфектна. Елай, там, намали дълбочината. Намали дълбочината. Намали дълбочината. Това е питейна вода, бе. Айде, сега ще видим. Давай се дядо си брат. Давай. Или някой утре сутринта май ще дриска. Повече. Водачи ще пиме. Давай. Излиза и не се прави. Давай. Ама отпусни. Отпуснал съм. Какво ти казва, бе? Няма потапя. Ми дай още лово. Там ти го пригоди. Дай го. Нали ти кажа, че ловото е малко, е? Дай